за нещо много по-полезно, а не за някакъв хотел, защото някой решил да се играе матч. Между другото, не само този матч с теб си говорихме, имаше страшно много матчове, които днес се играха. Видяхме кадри от Враца, видяхме кадри от Монтана. В Враца Томаш буквално каза нещо от сорта, че се играло водна топка или нещо подобно. В Монтана видяхме едни джипове, които чистеха терена буквално и в същото време го разораваха в буквалния смисъл. Дори в трета лига почти всички матчове си играха, два матча мисля, че имаше само отложени. В такива ситуации възможно ли е да, така да го кажем, да заработи футболна централа, в случая не на футболния съюз, а по-скоро на професионалната лига, за да реши този проблем генерално и да кажем целият кръг да бъде отложен и всички отбори да бъдат поставени пред равни условия? Ми хора, аз съм треньор, нали знаете, ние треньори, дето и Томаш го казва, то надали има треньор, който да иска да играе на да излезе, да води отбор на такава, на такъв терен и на такова време. Това не е полезно за никого. Така че би трябвало някой, който седи на топло, както ние сега в момента, да се вземат решенията преди матча. Като се върнем на самия двубой, какво може на... Приемаме, че както в момента по програма, утре по това време да се игра отново двубоя. Какво може да направи Светло Петров, за да, така го кажем, да накара своите момчета да ги вдигне, да успеят през тези 45 минути да спрат 11-те на ЦСКА, които ще са още по-мотивирани утре? Това не можем да го знаем, дали ще бъдат утре по-мотивирани, защото все пак са преживяли днешната емоция. Утре е друг ден. Никой не може да каже как се събуди, с какво настроение и как ще бъде предразположен за матча. Там е ролята на психолога в тренерската професия, дали ще успее да го направи това нещо, което ти каза, да ги вдигне, да ги мотивира, защото до 15-та минута, до 10-та минута червения картон, може би нещата отиваха към една посока. След това за една съвсем друга нещо много по-грозно, дори от самия терен. Мисля, че Етерът имаха огромен късмет да задържат резултата, въпреки че имаха и две ситуации за... И удариха града дори. Да, имаха две ситуации, в които можеха да поведат, но ЦСКА имаше много по-чисти положения. И статични положения, и извеждащи подавания в наказаното поле. Вратари извади положение, така че... Какво може да направи Светло Петров наистина за утре? Какво? Ако ти си в неговата ситуация, какво би казал на футболистите, как би излязал в утрешния ден, така да кажа? Опасен си. Да, това е много опасен въпрос. Много се радвам, че не съм в неговото положение, тъй като отбора му е с човек по-малко. Промени си тактическата формация от 3-5-2 обърна на 4-4-1. Първоначален му план отиде на буклука буквално заради този червен картон. После в един момент ми се стори, че даже в даден момент пак прибра 3 му отзад временно. Не, то беше просто в схемата на игра. Поне се включил в дефензивен халф на ЦСКА в по-предна позиция, затова така се получи, но беше краткотрайно. Но защо трябва да влизаме в такива полеми, като ние по-важното е не знаем дали ще има матч, какво ще направи треньора, е негово качество. Ще излезам така от тази ситуация твоята, колкото си ти опасен. По-опасно е това, което виждаме. Аз съм тук да провокирам. Точно така. Това е по-опасно, което виждаме сега. Нито е за здравето на футболистите. Това... И между другото, тези кадри, които виждаме в момента зад нас, все още теренът е в добро състояние. Изглеждаше така, че може да се играе футбол. А ако влезе техника през нощта, ако влезе някаква техника утре сутринта да изчисти матча, както видяхме в Монтана, влезна джип ли беше? Джип, двама човека се бяха качили буквално върху едно пано и така теглиха и чистиха. Добре, а то терен знаете ли колко струва? Поддръжката, чимовете, косене, полиране, валиране, торене. А той ще и замръзна утре.
Естествено, ако духне и вятър, както мисля, че тук в София духа вятър, на север още повече. Не знам, не, какво да... През нощта го дава духово минус 5 градуса, чудесно. Така че този терен със сигурност ще замръзне. Чудесно, вместо да сме на някаква хижа някъде пред камина, си коментираме тази грозната. Колкото, съжалявам, че така говоря, ама това е истината, то се вижда. То много колеги знаха, нашия приятел Николай Петров изназна с позиция във Фейсбук и е напълно прав. Ние също коментираме тук преди мача. Кому не, е нужно? Не е нормално. Кому е нужно? Очакваше се, знаеше се какво ще се случи, знаеше се какви са рисковете в следващия момент, само и само за да не нарушим програмата, която в българския футбол дори не е толкова натоварена, защото постоянно от професионалната лига се казва, че няма дати, няма кога да се насрочат тези матчове. Въпросът е, че в България отборите като че ли абсолютно отказват да играят в един режим сряда-събота. Защото съвсем спокойно тези матчове могат се насрочат за междинен кръг. Този кръг може да бъде отложен целия, да кажем, да се започне следващия полусезон, да се изиграят един два кръга, на трети кръг да се направи междинен кръг, да се изиграе този кръг. Примерно. Има много варианти. В следващия момент ние правим футбол. Искаме да правим футбол. В същото време играем на тези терени, които виждаме в момента. И правим всичко друго, но не и да играем футбол. Изцяло някак ми се губи логиката в цялата ситуация, в която сме изпаднали в момента. Темата е много по-дълбока. Аз от много години не мога да разбера, дори ако щеш, когато терените са добре, защо примерно летно време на 35 градуса трябва да се играят мачовете в 6, в 5. Защо трябва да се играят мачове вторник, петък или в събота в 12 часа. Не знам кой човек взима това решение. Може би имат неща, които аз не разбирам и не знам. И не е до моя работа. До голяма степен е свързано с телевизионните права. Да направят повече телевизии. Телевизии колкото си искате има в България. Да. Не, то има. Въпросът е, че избягват да слагат два мача по едно и също време, защото съответно се изяжда ефира на едната или другата. Аз ако днес не бях дал дума на теб, че ще дойда, щях да си тръгна 10-та минута. След червения картон. Та, един фен събота, който си взима детето си, примерно, който цяла седмица не го е гледал, защото е на училище и той е на работа, и го разхожда, докато времето е хубаво, преди да стане 4 часа и стане тъмно, нали? Как да го води на матч? Като през деня трябва да си види жената, да си види семейството, да ги води някъде. И след това си води детето, семейството си на матч. А да не говорим за футболистите. На матч, който... Да играеш... Но не и матч. Да играеш матч в 12 на обяд. Кога трябва да станеш? Защото преди матч има процедури, има методики, всеки си знае своето, но има методики, които трябва да станеш в определено време, трябва да тренираш, колко да звучи странно за някои хора, 20 на минути, да събудиш организма. Невромускулно събуждане се нарича, след това да направиш закуска. Има време, естествено, до мача, колко време трябва да ядеш преди мач и какво трябва да ядеш. Целият този ритъм отива... Да се съняваме, че към 5-6 часа ще е окей. Да, ма нали се сещаш, че за да я закусиш в 8, трябва да станеш в 6, за да ходиш да събудиш тялото си. Ако си професионалист, нали, ако... Да отбиеме номера, да мине мача просто, окей, няма проблем, станеш в 9, ще отидеш на мача в 10-12, играеш и си тръгваш и правим футбол, както ти каза, нали? Но какво ще ядеш в 7.30, така че, или в 8, така че да бъдеш готов за мача, да ти ще ядеш ли пилешко и пюре и спагети в 8 часа сутринта? Ще пропуснеш. Целият... Буквално ще пропуснеш. Не говори за това, аз говоря за други работи. Имаше мачове лятото в 6 часа. Сложихме осветления, пари дават отборите, да, сумата и пари в осветлението в България е скъпо. Толка да си го плащаме е скъп вече. И си играеме на обяд, на празни трибуни.
Не знам, не го разбирам. Може ли да се промени? Не искам да взимам голямо отношение, защото много хора ще го гледат по друга страна. Аз съм чужденец, ще почва да ми викат как е в твоята страна, ти защо коментираш нашата и там нататък неща, които са... Както знаем, в България това са обичайни. Да, точно за това не искам да взимам, избягвам да взимам отношение, но понеже сега нямаме какво друго да коментираме и трябва все нещо да критикуваме ние черните хора. Трябва нещо да говорим. Това са неща, които не ги разбирам, казвам ви. Не ги разбирам, не искам да ги разбирам. Мисля, че и колегите, които както чета и слушам видеята, след мачовете, мисля, че са в моето мнение, тъй като Томаш днеска каза, че на неговия двор му трябваше не футболен треньор, а треньор по водна топка. И е прав, аз като гледам видеото, без да съм гледал мача, първия гол не мога да видя къде е топката. Откъде тръгне, дали има засада, защото коментират засада, аз не мога да видя къде е топката. Така че сигурно аз съм крив, аз не разбирам от футбол, може би, защото не съм го играл този спорт. Като гледам, май всички не разбирам от футбол. И какво да разбираш? Това футбол е? Това е фигурно парзелене, аз това тук футбол е. Не виждам. Бой с снежни топки. Интересно също ще ми бъде, ако ЦСКА беше повел. Дали ако ще беше... да играе матча? Примерно. Защото доколкото разбрах, тимът на, и от включването на Горна, тимът на Етър искал да се доиграе този двубой. Етър със сигурност, това те губят, те харчат пари, непланувани. А някой пита ли ги откъде ги намират тези пари? Не, според мен, по никакъв начин. Защото надали, надали заради телевизионните права, те ще вземат допълнителни пари, защото пак ще играят други ден. Спомня се, другото, миналата или по-миналата година Локо София имаше едно такова домакинство на Васил Левски по абсолютно на същия начин. Тогава трябваше да се отложи матча, пък нямаше да се отложи. Накрая стигнахме до това, че двубоят се доиграва в подобни условия, в крайна сметка. И като си говорих с хора от Локомотив София, автоматично това е един огромен ресурс, защото дори те тогава бяха домакини, но едно наемане тогава на Васил Левски за втори ден, съответно пускане на отоплението под стадиона. Това става дума за огромни пари. Естествено. Затова не е ли по-логичното, по-нормалното нещо, просто когато всички знаем, че това ще се случи, този кръг просто да бе преместен. Няма не мога да ви кажа как. Нямаме, очевидно. Кого да питаме? Мисля, че... Аз не разбирам от футбол. Няма кого да питаме. Това не е сериозно. Сега да задавам такива въпроси. За всички ни беше по-логично, но очевидно не се случи. Но ви предлагам всъщност да видим и по-интересното от първо.